Здравейте, приятели! Днес искам да ви предложа една много интересна и много вкусна рецепта. Това са манти на фурна. Погледнете как изглеждат тези манти. И за тях ми трябва плънка и тесто. За тестото използвам 350 грама пресято брашно. Към брашното слагам половин чайна лъжичка сол, щупвам вътре едно яйце и добавям 3 супени лъжици олио. Всичко това трябва да разбъркаме добре и след това започвам да прибавям вряла вода. Водата ми е около 150 мл, казвам около 150 мл, защото брашната са различни, може да вземе по-малко или повечко водичка. Наливаме и месим тестото, постепенно навливайки вода, трябва да получим. Сега ще ви покажа какво е тесто. Ето тесто с такава консистенция, меко, еластично, податливо. Тестото изобщо не лепне по ръцете. Вижте, ето така трябва да бъде вашето готово тесто. Сега това тесто завивам в прозрачно домакинско фолио и го оставам да отпочине за около 1 час. През това време приготвяме плънката. За плънката ми трябва 500 грама кайма, наполовина телешка, наполовина свинска. Аз я правя домашна. Може да правите и само телешка. Каквато кайма обичате, използвайте такова месо. Също за 500 грама кайма трябват ми 3 по-големички скелитки чесън, една средна връзка магданоз, една-две глави сух лук. Нарязвам месото на купчета. Ето такива. И по същия начин нарязвам и зеленчуците. Лука, чесъна, магданоза. И сега всичките тези нарязани продукти слагам в блендер и започвам заедно да ги меля на фина кайма. Може да използвате и месомелачка. Получава се фина ароматна кайма, която трябва да овкусим. Обикновено се овкусява с сол и черен пипер. Аз слагам моята ароматна домашна сол. Линкчето за тази сол също ще оставя долу за вас в описанието към това видео. И за рецептата също ще ми трябва и бульон. Около 200-250 мл зеленчуков или пилешки бульон използвам. Сега тестото ми е отпочинало вече. Разделям тестото на две части и всяка една част разточвам с дебелина около 2 мм. След това нарязвам разточено тесто на квадратчета с страна около 5 см и в средата на всяко едно квадратче слагам от плънката. След това защипвам крайчетата на тези квадратчета да си получат едни малки лодки. Много добре защипвайте, за да не се отварят тези лодчици, и ги нареждам в една тава. Моята тава е с диаметър 30 см. И част от лодчиците аз слагам в друга малка тавичка. А ако малко ви е по-голяма тавата, ще дойдат точно манти за една тавичка. И слагам да си пекат мантите в фурна загрята до 180 градуса. Печем 20 минутки. След това леко зачервените манти изваждам, поливам с бульонче и отново връщам заедно вече с бульончето за още 20 минутки в фурната. Печем още 20 минутки. Изцяло бульона почти се е изпарил, но ако обичате по-сочни неща, може да налейте и повечко бульон и ще остане малко повечко бульон на дъното на тавата. И после с това бульонче може отново да полеете при сервирането самите манти. Също така може да сложите върху готовите горещи манти малки парченца крави масло, които да се разтопят отгоре. Нямате представа каква вкусотийка се получава накрая. И така, ако вече сте убедени, че си приготвите тази рецепта, аз както винаги ще оставя за вас всичките продукти
и точните им количества долу в описанието към това видео. Също ще оставя и линкче за домашна ароматна сол, пак долу под това видео. А ви, приятели, отново заповядайте на моя канал, абонирайте се за него, за да готвим и по-нататък заедно. Оставяйте вашите коментари, лайкове, на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и до следващи вкусни рецепти заедно.